Уважаеми дами и господа, добре дошли на настоящата пресконференция, която се осъществява по проект, финансиран посредством на програмата Erasmus+. Проектът е свързан с създаването на мултисекторен подход за разработване на иновативни уроци за прогимназиалния курс, които да комбинират различни учебни дисциплини с цел учениците да могат да развият умения за справяне с реални житейски ситуации. Учебните насоки ще съдържат всички стъпки, необходими за прилагането и практикуването на мултисекторния подход в системата на прогимназиалното образование. То е разработено от експерти и педагогически специалисти от всички организации, участващи в проектното предложение. След агрегиране на данни от анализи, извършени от всяка една от организациите и в съответствие с правилата за изготвяне на дидактически анализ, ще бъде разработен и наръчник в помощ на педагогическите специалисти в процеса на прилагане на мултисекторния подход. Насоките ще описват дидактически разработки във всяко разработено направление, което е част от мултисекторния подход. Всяко направление ще конкретизира насоки за проектиране на основни форми и педагогически ситуации. Педагогическите ситуации ще бъдат разделени на основни и допълващи се такива. Към насоките за преподаване ще бъде предоставена технологична рамка, необходима за прилагането на подхода. Насоките за обучение са разработени в 3 секции, по една за всяка академична година. Учебните указания са предназначени за педагогически специалисти и ще бъдат неразделна част от документацията за изпълнение на мултисекторния подход. Насоките за обучение съдържат основните цели, очакваните резултати, както и ключови думи и понятия, които децата трябва да използват при изпълнение на темата. Предложена педагогическа технология за реализиране на темата, форми и методи, които да бъдат използвани от учителите, както и методически указания за изпълняване на всяка една от тези теми. Ще бъдат предоставени съпътстващи материали в помощ на работата на учителя, които не са изчерпателни и предоставят доста свобода на всеки един учител да бъде креативен. Оставаме отворени за предложения за обвързване на разглежданите теми с цел постигане на резултати и в други направления. Ръководството ще бъде разпространено както на хартиен, така и на електронен носител и до края на проекта ще бъде разработена и онлайн платформа, достъп до която ще се предоставя напълно безплатно за всички. Благодаря ви за вниманието и в заключение бих искал единствено да спомена, че повече детайли биха могли да бъдат предоставени и по имейл на всички заинтересовани, които се свържат с нас. Благодаря ви.